Вечерна медитация за вътрешен мир и дълбок сън. Настъпи време да се отпуснеш, да оставиш деня зад гърба си. Намери удобна позиция – в леглото или на място, където можеш да се отпуснеш напълно. Затвори очи и усети тялото си. Не е нужно да правиш нищо. Позволи ми да те водя. Вдишай бавно. Издишай по-дълго. С всяко вдишване тялото ти се изпълва с мекота и топлина. С всяко издишване освобождаваш мисли, напрежение, страхове. Представи си, че лежиш върху облак. Мек, топъл, сигурен. Мускулите на челото се отпускат. Очите потъват в мекота. Челюстта се разхлабва, раменете падат тежко, гръдният кош се движи спокойно и равномерно. Представи си, че в ръцете си държиш балон. В този балон са събрани всички мисли и емоции от деня, разговори, задачи, напрежения, радости, тревоги, всичко, което още се върти в ума ти. Сега бавно отпусни ръце и гледай как балонът се издига в нощното небе. Виж как се отдалечава, поема със себе си тежестта на деня, докато не изчезне напълно. Ти си празен съд, готов да се напълни само със спокойствие и благодарност. С тих глас или на ум повтаряй след мен. Днес направих най-доброто, на което бях способен. Това, което е извън моя контрол, го оставям. Умът ми е спокоен, тялото ми е отпуснато, сънят е моят лечебен храм. Утре ще се събудя с нова енергия. Усети как тялото става все по-тежко, все по-дълбоко потъващо в мекота. Сега ще преброя от 10 до 1. С всяко число ще се потапяш все по-дълбоко в съня. 10. Усещаш спокойствие. 9. Тежест в тялото. 8. Ума се изключва. 7. 6. 5. По-надълбоко. 4. 3. Отпуснат. 2. Топлина. 1. Дълбок лечебен сън. Тук можеш да заспиш. Тялото знае как да се възстанови. Дишай спокойно, ти си в безопасност, всичко е наред. Последвай ме, за да не пропуснеш следващата медитация.